Добре, пробваме. Получи се някак си. Аз съм Краси и това е моя канал. Както вече сте разбрали от тази страхотна монетка, днес ще правим едно предизвикателство, на което ме предизвика Vix The Bookie Monster. Отдолу в описанието ще има линк за самото видео. Нещо имам чувство, че говоря много бавно. Вкарваме тонус, вкарваме глас, вкарваме настроение. Защото се надявам това видео да ви бъде забавно. И както казах, днес ще правим едно предизвикателство. Аз съм си написал въпросите тук на тифтера, който е тетрадка. Всъщност, но няма значение. Предизвикателството се казва истината или се осмеляваш. Truth or dare. На английски. Буктак. Което всъщност не е так, а си е чалендж. Vix The Bookie Monster ме предизвика в Инстаграм да го направя. Ще използвам като нея монета, за да определям истина или предизвикателство. Имаме Ези и имаме Фенси Тура, защото тази двулевка е от тия специалните. Колко са ми мазни пръстите, не е библейско. Имаме 9 истини и 9 предизвикателства. Надявам се да ми се падат само готините неща, на които да отговарям или да предизвиквам в себе си. И започваме. Първото ще бъде предизвикателство. Направи някоя от книжните ти странности. Аз книжни странности нямам, но книжните странности, които са... Книжните странности, които са тук, са: прегани ъгълчето на страница, щупи гръбчето на книга, няма как да се случи това, или прочети последната глава. Между другото, само да кажа, това видео се снима в 12 и... Не знам дали се чува тази кола, но ми е прекалено чежека да затварям прозореца. Да, това предизвикателство се снима в 12:30 вечерта, аз до 9 съм бил на работа. Страхотната ми алергия повлия на очите, защото 9 се разчесах и затова са червени и затова изглеждам като се едно са ме били. Добре, ще прегъваме страница на книга. Не ми харесва вече това предизвикателство. Ще хвана книга, която аз не харесвам по принцип. Като физическо тяло, като история беше окей. И това е тая баница, така или иначе. И избираме си някаква страница и я прегъваме. Не съм доволен. Продължаваме нататък. Станах по-добър. Не мислите ли? Две ще бъде. Истина. Кой е любимият ти буктюбър? Е въпрос номер две. И отдолу в описанието ще има всички, ама всички въпроси истина и предизвикателства. Никой няма да излъжа, никой няма да шашна, на никой няма да му бъде странно, че ще кажа, че любимия ми буктюбър, това е Руто, Welcome to my mind. Аз изключително много се радвам, че ние с Ру сме приятели, че имаме няколко колаборации, че аз съм участвал по една или друга, под една или друга форма в нейния канал, че тя е участвала в моя. Предстои нещо, в което тя също ще участва и ще бъде част от така нещо, което се случва в канала, но за това ще разберете може би следващия месец. Иначе аз мога да кажа, че трудно ми е да кажа за най-любим, защото и Алекс, и Рая също много си ги харесвам и си ги обичам и искам да ги сложа, но те ми са много редовни. Така че си казваме Ру. Предизвикателството тук, ако искате, мога да ви ги кажвам. Не, че някой ще ми отговори сега, докато снимам. Но първата истина беше: имаш ли непопулярно мнение за книга и какво е то? Няма да разберете, защото не ми се падна. Тук предизвикателството беше: направи колона от книги висока колкото теб и я остави до края на видеото. Много се радвам, че не ми се падна това, защото аз съм 1,95. Представете ли си каква колона щеш да е? Аз трябваше си свалил цялата библиотека. Да, продължаваме нататък, защото 6 минути вече, аз само си дрънкам.
Три ще бъде истина. Кои са така наречените guilty pleasure книги за теб? Аз не мога да кажа, че имам guilty pleasure. Имам guilty pleasure. Guilty pleasure книгите са тея книги на български автори, които са мега странни. Показвам само една. Не знам доколко е pleasure, ма си е guilty. Тия клюкарски неща, може би като прочета Триумфа на кучките на Венета Райкова, тя също ще бъде guilty pleasure, но аз обичам такива странни неща. Имам една за поп-фолка някъде тук, която е тотал щита и е толкова ужасна, че дори не исках да снимам видео. А не, я прочетох, но както и де. Продължаваме нататъка с 4. Тук не се получи. Ужас! 4 ще бъде истина. Ако трябва да изтриеш една от социалните си мрежи, коя би била тя? Аз казах ли ги другите неща, с които трябва? Да, на 3 предизвикателството беше, виж колко книги можеш да задържиш в една ръка. Няма да разберем, защото не се случи. 4. Ако трябва да изтрия една от социалните си мрежи, коя би била тя? Аз имам Facebook, Instagram, TikTok, може би TikTok, защото Фейсбука си го ползвам главно, за да си пиша с някакви хора. Не чак толкова много да гледам там какво случва. Инстаграма си го разцъквам редовно, за да следя нови трендове, нови книги, нови ревюта и така нататък. Тиктока ми е само за простотията. Вие защо се събирате? Да пеете или да интриганствате? Ами, за простотията се събираме. Аха, простотията ви обединява? Да, простотията. Така че бих се разделил с тиктока си. Четвърството предизвикателство тук беше обясни целият сюжет на... Обясни целият сюжет на една книга на твой близък. Няма да ми се налага да го правим. 5. Не знам дали това се брои, но... 5-те предизвикателство. Балансирай книга за една минута. Тук исках да ми се падне въпроса. Кое е най-странното нещо, което си използвал за книгоразделител? Ще бъде много по-лесно. Оставяме нещата настрани. И сега дигаме статива нагоре. За да се вижда как ще балансираме. Какво да си изберем? A few moments later. Нещо твърдо, нещо дебело, нещо голямо. One eternity later. И така, чакам там да ми стане на 10-та минута. Добре, аз не знам сега. Това адекватно ли е? Не е ли адекватно? Какво се случва? Аз по принцип имам проблеми с вестибуларния апарат. Не мога да се задържам прав, не мога да правя хубаво, да хода в права линия хубаво, не мога да пазя никакъв баланс. Но ето, виждаме, 30 и няколко секунди, аз вече съм като уния със свещниците в арабските култури, дето танцуват и това отгоре не пада. 15 секунди още имаме. Тия включвания са странни. Започва да ме боли гърба, което не знам дали е адекватно и нормално. 5, 4, 3, 2, 1. Бум! Благодаря на Брандън Сандърсън и на кладенецът на Възнесението за това, че си направих предизвикателството. Сега се смъкваме. Не си развалих косата, което също е добре. 6. Пак не се получи. 6 е истината. Ако трябва да изгориш една книга, коя би била тя, предизвикателството, което няма да направим тук, е разбъркай един от рафтовете си и го остави така до края на видеото. Много се радвам, че няма да ми се случи това. Ако трябва да изгоря една книга, коя би била тя?
Няма да очуда никой, че аз искам да изгоря двор от скреш и звездна светлина и къщата на езерното дъно, защото може би това са двете най-нехаресвани от мен книги. Определено тия двете, даже не само да ги изгоря, просто не. Тия са книги не. Седем. Седем и ни се пада истината. Предизвикателството, което няма да направим тук е: вземи книга, отвори я на случайна страница, намери въпрос и отговори на него. Но за сметка на това, ние ще отговорим на въпрос 7, който е: има ли издателство, което не харесваш? Обясни защо, без да назоваваш имена. Ако искам да съм политкоректен, свестен и готин, мога да кажа, че такова издателство няма. Но, естествено, има. И всъщност има 3 издателства, които аз не харесвам. По-скоро има едно издателство, което според мен издават супер много книги, но аз не съм намерил много книги, които да ми харесат или които да ме грабнат. И много рядко си купувам техни книги. Има и 2 издателства, които не харесвам, защото отношението на хора, които работят в тях, към мен не е било коректно. Не ми е харесал, не е дамско. Така че, да, не мисля, че е нужно тук да влизам в повече обясненията, да. 8. 8 ще бъде истина. И предизвикателството, което няма да направя, е: вземи произволна книга и изпей кратка песничка, съдържаща заглавието й. Тук много може да страдате, много може да съжалявате, че няма да чуете този стриготен глас. Сега разбирате ли колко трябва да сте щастливи, че не се падна предизвикателството? Въпросът, на който трябва да отговорим, е: отговорим. Имаш ли някакъв страх, свързан с четенето на книги? Имам. Имам бая страхове. Имам страхове, свързани с това, че не мога да смогна да чета книгите, с които се запасявам. Имам страх. Между другото, един от най-големите ми страхове, един от най-големите ми кошмари е това, че няколко пъти ми се е случвало да сънувам, че ме обират. И не взимат, примерно, компютър, телевизор, ами взимат неща от библиотеката. Това не мога да го преживея, ако се случи. Други страхове, не знам, имам страх, че книги на хора, които много харесвам, може да не ми харесат. И това е много гадно, защото понякога не мога да се наслада на самата книга, защото съм с така леко предубеден съм тръгнал. Защото съм така леко предубеден съм тръгнал. Казах ви 12.30. Топа ми е речника в момента. Но за щастие имаме само още един въпрос или още едно предизвикателство. И сега за финал. Пак истина. Много двойки тая вечер, само истина ми се пада. Предизвикателството, което тук няма да направя, е: затвори очи, вземи произволна книга и се опитай да я познаеш само чрез допир. На мен нямаше да ми е много трудно, защото аз знам кое къде ми. Та, каквото и да хванех, все горе-долу ще я да позная, според мен. Истината, на която трябва да отговорим, е: покажи най-ценната си книга и обясниш защо тя ти е скъпа. Много се чудех, когато си пишех въпросите преди малко, точно на този въпрос какво да отговоря. И в крайна сметка се спрях на една книжка. Книжката, която ми е най-ценна, е Мама. Мама на Елен Делфорж и Кантен Гребан. Издателство Дъбови листа я издават в България. Едно невероятно издание, една страхотна книга. Най-скъпа и най-ценна ми е тая книга, защото всеки път, в който я погледна, първо започвам да се усмихвам и второ се сещам за моето ревю на тая книга, което е посветено на майка ми. Аз винаги се сещам за един виц, който е малко мръсен, но тук ще сложиме пегелче и то е, че са събрали примерно американец, французин и
българи ни ги питали кой обичаш повече, жената или любовницата. Американец казал, жената, разбира се, как жената, тя е с мен за цял живот, не я обичам най-много. Французина или италянец, не си спомням какъв беше, казал, о, любовницата я обичам най-много. И след това дошъл въпроса, дошло време на въпроса да отговори българина, и българина казал, аз и двете си ги, обаче най-много си обичам мама. Оф, тая книга винаги ме кара да се усмихвам, както ви казах, и просто когато свързваш книга с човек, и то с човек, който обичаш истински, няма как да не ти е скъпа. Силно препоръчвам да отидете да си вземете тая книга, да я прочетете, да я подарите на мама и да кажете едно благодаря, едно обичам те, мамо. Защото си мисля, че не се сещаме всички достатъчно често да го правим. Трябва повече. Мама е... И тате, разбира се. И мама и тате са много важни хора, но мама е една. И така... Пак ми се падна две. Ези. Какво да правим? Това е. Такъв е живота. Аз съм човек на езито, явно. Дойде ред да предизвикам някой. Аз ще предизвикам най-любимите си хора. Както вече разбрахте, аз имам два любими BookTube профила. И това са Welcome to my mind и Четат ли двама. Ру, Алекс, Рая. Чувствайте се предизвикани. Направете го. Малко се съмнявам, че Рая и Алекс ще го направят, но силно се надявам Ру да го направи. А пък и Алекс и Рая, да. Не сте правили так от много време. Не сте снимали нещо от много време. Така че действайте творчески и ще ми бъде интересно да видя какво бихте направили вие. И пак да кажа, отдолу в описанието ще намерите видеото в Instagram на Викс, в което тя ме предизвика да направя този чалендж. Също така ще има всичките въпроси, всичките предизвикателства, за да може следващите хора, така, именно, една идейка по-лесно, докато го правят. И естествено ще има линкове към всичките ми социални мрежи, където може да ме последвате. Както вече разбрахте. Instagram, Facebook страница, Goodreads. А, това го забравих от деве. TikTok няма да покачвам, защото не е кой знае какво. А пък аз там повече гледам, отколкото да качвам някакви неща. И да... Надявам се, че видеото ви е било интересно, до някъде забавно. Понеже не имам много къл и се сетих в последния момент, отдолу в коментарите може да отговорите на въпросите, на предизвикателствата, на каквото искате. Също така може да ме питате нещо, ако искате. Аз започвам да губя всякакъв контакт с себе си, защото много ми се спи. Знаете, че ако това видео ви е харесало, винаги може да му дадете палче нагоре. Ако не ви е харесало, палче надолу, няма никакво значение. Важното е да се чете и е хубаво, чайте си вземем двойката, да ви се пада ези или тура, който както си го усеща. Чао и ще се видим в следващото видео. Това е последното беше. Чао! Не е включено, нали? Кой не си е включил дистанционното?